Театър Българан. 14 август, понеделник, от 19 часа и 30 минути и от 21 часа и 45 минути. Фестивален и конгресен център, зала 1. Редки тапанари. Спектакъл на Теди Москов. 16 август, сряда, от 19 часа и 30 минути. Фестивален и конгресен център, зала 1. Зорба Гъркът. Режисьор Стефан Спасов. 17 август, четвъртък, от 19 часа и 30 минути. Фестивален и конгресен център, зала 1. Ние българите. Открит урок за чужденци. Спектакъл на Николай Урумов.